В сърцето на Аляска се намира дива природа, толкова необятна и неопитомена, че не се поддава на човешкото разбиране. Тук, под сянката на най-високия връх в Северна Америка, отвъд хоризонта се простират 6 милиона акра девствена дива природа. Това е земя, където температурите падат до нива, които биха смразили дъха. И все пак, когато пролетта най-накрая пробие зимната броня, животът избухва в симфония от цветове и звуци, която съперничи на всеки земен рай. Лятото пристига като нежен гигант, носейки топлина и изобилие, които изглеждат почти невъзможни след суровите месеци на студ и мрак. А есента, оцветява този пейзаж в златисто и пурпурно, последно тържество преди цикълът да започне отново. 4 сезона. 4 коренно различни свята. Всеки един от тях тества границите на оцеляване, изисквайки адаптация, устойчивост и чистата решителност, която само природата може да изкове. Добре дошли в Национален парк Денали, където сменящите се сезони разказват най-великата история, разказвана някога. Зимата в Денали не е просто сезон. Тя е свидетелство за самото съществуване. Пейзажът става монохромен и най-малката грешка може да означава разликата между живота и смъртта. Тук, в разгара на зимата, Денали разкрива истинския си характер. Това не е място за слабите или неподготвените. Това е дива природа, която изисква уважение, изисква внимание и възнаграждава само онези, които разбират, че в най-екстремните природни обстоятелства няма втори шанс. На белия фон на зимния пейзаж на Денали, сянка се движи с решителност и смъртоносна грация. Сивият вълк, най-големият хищник в северната част на страната, въплъщава всичко, което зимата в Аляска изисква – интелигентност, устойчивост и непоколебима отдаденост на глутницата. С височина от метър в раменете и тегло до 45 кг, това великолепно същество е оформено от хиляди години еволюционен натиск, за да се превърне в перфектния зимен ловец. Алфа женската от глутницата East Fork спира на билото, а пронизителните й жълти очи оглеждат долината отдолу. Гъстата и двойна козина, смесица от сиви, черни и бели предпазни косми, върху гъст подкосан, я изолира от температури, които биха убили подребни същества. Всяко вдишване създава малък облак пара, който бързо се разсейва в сухия, леден въздух. Големите й лапи, с гъста козина между пръстите, разпределят тежестта и върху снега като естествени снегоходки, което й позволява да се ориентира в терен, който би могъл да заклещи други животни. Под нея останалата част от глутницата чака в дисциплинирано мълчание. Общо 7 вълка, със социална иерархия, толкова твърда и важна, колкото замръзналата земя под краката им. Бета мъжкарят, белязан от безброй ловове, наблюдава левия фланг. 2 млади вълка, сега в първата си пълна зима, остават близо до по-възрастните си. Учат се чрез наблюдение и преживяват смъртоносното изкуство на лова на глутница. Омега вълкът, най-ниският в иерархията, но решаващ за динамиката на глутницата, поддържа позицията си в задната част, готов да следва водачеството на алфата безпрекословно. Тяхната цел пасе в долината отдолу. Малко стадо карибо, чието рога отразяват слабата зимна слънчева светлина като древни венци. Тези карибо не са големите летни стада, а по-скоро здравите екземпляри, избрали да прекарат зимата в Денали, вместо да мигрират на юг. Те са издръжливи, опитни и опасни, когато бъдат притиснати от земята. Острите им копита могат да смачкат кости, а издръжливостта им в дълбок сняг съперничи на тази на самите вълци. Ушите на алфа женската потрепват, докато тя възприема фините звуци на зимния пейзаж. Хрущенето на сняг под копитата на карибуто, шепотът на вятъра през голите върби,
далечният зов на гарван, чакаш да се нахрани с приближаващия лов. Тя ловува в тези долини от 6 години, достатъчно дълго, за да познава всеки хребет, всяка скрита клисура, всеки път за бягство, който карибуто може да използва. С едва доловим кимване той дава знак на глутницата. Ловът започва с търпението на същество, което разбира суровата математика на зимата. При такива екстремни температури всяка изгорена калория трябва да бъде отчетена. Неуспешният лов означава не само глад, но и потенциална смърт за по-слабите членове на глутницата. Вълците не могат да си позволят да хабят енергия за преследване на диви гъски или лошо планирани атаки. Глутницата се разделя на две групи с прецизността на военна операция. Алфа женската води 3 вълка в широк кръг, за да се приближат до карибото от подветрената страна. Бета мъжкарят води останалите вълци, за да блокират най-вероятния път за бягство през тесен проход между два хълма. Това не е произволно хищничество, а изпълнение на сложна ловна стратегия, усъвършенствана през поколенията. Докато карибуто пасе, сякаш не осъзнавайки надвисналата опасност, алфа женската демонстрира защо вълците са оцелявали и процъфтявали в тази сурова среда в продължение на хилядолетия. Тя се движи с зловеща тишина, тялото й е ниско приземено, възползвайки се от всяко налично прикритие. Паднал дънер тук, снежна преспа там. Всяко препятствие става част от нейната стратегия за приближаване. Съквартирантите й имитират движенията й, поддържайки зрителен контакт чрез фини знаци. Докато се подготвят за решаващия момент, когато скритността отстъпва място на бързината. Мъжкият карибу, най-големият от групата, внезапно вдига огромната си глава. Ноздрите му се разширяват, докато той сондира въздуха. Инстинктът му за оцеляване е усъвършенстван от години на избягване на хищници. Но вълците са се приближили откъм вятъра и сухият зимен въздух прогонва миризмата им от плячката им. Алфа женската взема решение. С експлозивна сила тя се изстрелва от скривалището си, задвижвана от мощните си задни крайници през снега. Ловът е започнал и най-драматичното преследване на зимата започва да се разгръща през заледения пейзаж. Реакцията на мъжкия карибу е мигновена и великолепна. Стегло над 180 кг и рога широки 1,5 м. Той не е лесна мишена. Големите му, вдлъбнати копита, перфектно пригодени за движение през снега и тундрата, веднага започват спасителната си работа. Тези копита, които служат като снегоходки през зимата и като лодки при прекосяване на реки през лятото, сега му осигуряват сцеплението, от което се нуждае за състезанието на живота си. Зад него малкото стадо продължава напред. Двуслойната козина на карибуто, с гъст подкосъм и кухи защитни косми, осигурява едновременно изолация и изненадваща лекота. Всяко животно може да достигне скорост до 80 км в час, дори в дълбок сняг, благодарение на специализираната си анатомия, която им позволява буквално да бягат, за да спасят живота си. Водещата крава, ветеран, веднага разпознава мащаба на опасността. Опитът ти подсказва, че това не е случайна среща с вълк, а координиран лов на глутница. Тя се отделя от основната група и се насочва към скалистия издатина, която може да предложи пътища за бягство, твърде тесни, за да могат вълците ефективно да ги следват. Решението й или ще й спаси живота, или ще я отдели от защитата на групата, през сметнат риск, който демонстрира мигновеното вземане на решения, определящо оцеляването през зимата на Денали. Стратегията на вълците започва да се разкрива, докато карибуто тича. Алфа женската поддържа постоянен натиск върху глутницата. Не се опитва веднага да ги хване, а по-скоро ги води към засадата, която ги дебне. Събратя от глутницата и следва темпото на бягащите животни, търсейки признаци на слабост или умора. Двата млади вълка, нетърпеливи да докажат своята стойност, се впускат в атака.
само за да бъдат призовани назад от резкия лай на бета мъжкаря. Това не е моментът за неопитен ентусиазъм, а за дисциплинирано изпълнение на тактиките на глутницата. Огромният и мощен мъжки карибу започва да показва признаци на огромния разход на енергия, необходим за движение с висока скорост през дълбокия сняг. Дъхът му се превръща в големи облаци пара, а тъмните петна от пот, които започват да се появяват по козината му, показват цената, която това преследване взема. Въпреки това той продължава да води, като бащинските му инстинкти имат предимство пред личното оцеляване. Като същевременно гарантира, че стадото остава заедно и се придвижва към безопасност. Докато преследването продължава през бялата шир, става ясно, че това е нещо повече от просто среща между хищник и плячка. Това е изпитание за всичко, което е позволило на двата вида да процъфтяват в една от най-предизвикателните среди на Земята. Интелигентността и координацията на вълците са изправени срещу устойчивостта и адаптивността на карибуто. Резултатът ще определи не само индивидуалното оцеляване, но и успеха на глутницата и динамиката на стадото, която се е развивала в продължение на хиляди години. Скалистият издатина се разраства с продължаването на преследването. Тъмните и каменисти стени предлагат възможности за бягство и отбранителни позиции. Но вълците не са оцелели през зимите на Денали, като са позволили на плячката си лесно да достигне безопасно място. Глутницата на бета мъжкаря се е движила успоредно на преследването и сега те започват да се появяват, отрязвайки пътя на карибуто към скалите. Капанът се затваря и истинското изпитание за зимно оцеляване е на път да започне. Високо над драмата на лова на вълци и карибу, върху скали, които биха предизвикали и най-опитния алпинист, друг от оцелелите през зимата на Денали оглежда долината отдолу с спокойни и интелигентни очи. Овцата Дал, чието великолепни извити рога я маркират като господар на владенията си, представлява съвсем различна стратегия за оцеляване в тази сурова среда. Докато вълците разчитат на сътрудничеството в глутницата, а карибуто на скоростта и издръжливостта, овцата Дал е избрала вертикалния свят за своя крепост срещу зимните предизвикателства. Този овен, тежащ почти 90 кг и висок 1 метър в холката, въплъщава перфектната адаптация към живота по скалите. Чисто бялата му козина, която осигурява перфектен камуфлаж срещу заснежените скали, е допълнена от здрави копита с твърди външни ръбове и меки, хващащи вътрешни възглавнички. Тези специализирани стъпала му позволяват да преодолява издатини, едва по-широки от тялото му, да прескача пролуки, които биха ужасили други животни и да намира опора върху повърхности, които изглеждат невероятно гладки с невъоръжено око. До тях малка група овце и млади овни намират убежище в поредица от пещери, издълбани от векове вятър и време. Тези естествени убежища, невидими от дъното на долината, осигуряват решаваща защита от най-лошите зимни бури на Денали. Вятърът, който може да достигне 100 мили в час на тези височини, бързо би убил всяко животно, намерено на открито. Но тези пещери предлагат микроклимат, където температурите остават относително стабилни и вятърът се отклонява към околните скални образувания. Рогата на овена – огромни извивки, които могат да тежат до 13 кг. Са не само оръжия, но и инструменти за оцеляване. През ограничения летен вегетационен период той ги използва, за да установи своето господство и репродуктивни права. Но през зимата те изпълняват различна функция. Помагат му да поддържа равновесие по време на най-опасните изкачвания и осигуряват лост, когато копае през снега, за да достигне до жилавите треви и острици, които растат в защитени пукнатини на скалите. Под него гонитбата между вълци и карибу продължава, но овцата наблюдава с безпристрастния интерес на същество, чиято стратегия за оцеляване я е издигнала над тревогите на земята. Височината й осигурява безопасност от повечето сухоземни хищници,
но тя идва със собствени предизвикателства. Храната е оскъдна на тези височини, ограничена до жилави, влакнести растения, които могат да оцелеят в плитка почва и екстремни метеорологични условия. Водата често съществува само под формата на сняг и лед и изисква ценна енергия, за да се стопи и консумира. Храносмилателната система на овцата с четирикамерен стомах и позволява да извлича максимална хранителна стойност от тази маргинална растителност. Тя може да оцелее върху растения, които биха осигурили недостатъчно хранене за други животни, като бавно преработват целулоза и други сложни въглехидрати чрез търпеливо преживяване. Тази ефективност е от решаващо значение в среда, където всяка калория е от значение, а възможностите за хранене са ограничени от времето и дневните часове. С усилването на зимния вятър, предвещаващ нова буря, овенът демонстрира една от най-забележителните адаптации в арсенала за оцеляване през зимата на Денали. Вместо веднага да потърси подслон, той се позиционира на открита издатина, където вятърът отвява снега далеч от потенциалните места за хранене. Бялата му козина, невидима на фона на снега, му осигурява перфектно укритие от скалните орли, които понякога ловуват на тези височини, търсейки овце, отделени от групите им или отслабени от суровите условия. Другите овце в стадото му следват примера му, разпръсквайки се по скалната стена, за да се възползват от действието на вятъра, докато той разчиства снега. Всяко животно поддържа визуален контакт с останалите, тъй като социалните им връзки са от решаващо значение за оцеляването в среда, където изолацията може да означава смърт. Опитните овце наблюдават за признаци на приближаващо лошо време, докато по-младите животни учат чрез наблюдение фините техники за навигация в скалите и оцеляване на голяма надморска височина. Този вертикален свят изисква различен вид смелост от битките на земята между вълци и карибу. Тук една единствена грешна стъпка означава сигурна смърт, а допустимата грешка се измерва в сантиметри, а не в футове. И все пак овцата се движи с увереността на същество, перфектно адаптирано към средата си, оформено от поколения еволюция в едно от най-предизвикателните местообитания на Земята. Пролетта в Денали не настъпва плавно, а като драматична трансформация, която променя целия пейзаж за броени седмици. След 8 месеца под желязната хватка на зимата, първите признаци на промяна се разпространиха из тундрата като шепот за предстояща революция. Слънцето, което досега беше блед непознат на хоризонта, внезапно се завръща триумфално, носейки със себе си обещанието за топлина, растеж и обновление. Това е време на отчаяна неотложност, когато всяко същество трябва да прецени възможностите да събуди изобилие спрямо продължаващите предизвикателства на среда, все още заклещена между зимата и лятото. Пейзажът се превръща в мозайка от контрасти, където заснежените върхове доминират над долините, започващи да показват първите зелени кълнове. Това е време, когато самият въздух сякаш вибрира от възможности, а древните ритми на живота се затвърждават с неудържима сила. В това преходно време териториалните граници се изместват, когато животните излизат от ограниченията на зимата. Сезоните на чифтосване се припокриват с последните трудности на зимното оцеляване, създавайки сложна мрежа от поведения, която изпитва способността на всяко същество да се адаптира. Щастливите животни, оцелели през зимните изпитания, сега са изправени пред различните, но също толкова взискателни предизвикателства на пролета. Увеличаването на дневната светлина предизвиква каскадни промени в цялата екосистема. Хормоните се повишават рязко, карайки животните да се движат по начин, който изглеждаше невъзможен само преди седмици. Същите същества, които прекараха зимата, внимателно съхранявайки енергията си, сега се задействат. Телата им реагират на древните сигнали, които управляват арктическия живот. Това е пролетта на Денали, сезон, който сгъстява жизнените цикли на умерените региони в кратък, интензивен период на растеж и размножаване. От дълбините на зимното си леговище, изкопано в хълм, под корените на древния ли, мечката гризли започва бавното си изкачване в света на пролетта. След 6 месеца зимен сън, през които е родила 2 мънички малки, свинята е един от най-необикновените примери за оцеляване в природата.
огромното й тяло, което може да тежи до 270 кг, е осигурило не само собствения й живот, но и отглеждането на малките й през цялата зима, без да се храни, пие или да се изхожда. Леговището, което тя изкопа предишната есен, осигуряваше перфектна изолация срещу най-лошите зимни стихии. Тесният вход, едва достатъчно голям за масивните й рамене, се отваряше в камера с точно толкова място, колкото да побере тялото й и малките й. Стените, компресирани от телесната топлина и дишане, създаваха микроклимат, който оставаше над нулата, дори когато външните температури падаха доста под нулата. Тук, в това скрито убежище, тя раждаше малки, не по-големи от хамстери, хранейки ги с мляко, произведено от собствените й телесни масни запаси. Сега, когато пролетното слънце прониква все по-дълбоко в гората и първият топъл въздух започва да навлиза в леговището й, свинята е изправена пред един от най-предизвикателните преходи в природата. Тялото й, което е преживяло зимата, като е забавило метаболизма си до тънък ток, трябва бързо да се адаптира към изискванията на активния живот. Сърдечната й честота, която е спаднала до едва 8 удара в минута по време на зимен сън, започва да се ускорява. Дишането й, плитко и рядко, през зимата, се задълбочава, докато тялото й се подготвя за енергийните изисквания на пролетното събиране на храна. Нейните кученца, вече с размерите на малки кучета и покрити с мека, тъмна козина, преживяват своето собствено пробуждане. Познавали само топлата, тъмна безопасност на леговището. Те сега са изправени пред първото си излагане на външния свят. Очите им, които се отвориха само преди няколко седмици, трябва да се приспособят към ярката светлина на пролетта. Ушите им, малки и заоблени, потрепват при всеки нов звук в среда, която изглежда необятна и завладяваща след затворената безопасност на родното им леговище. Появяването на свинята е предпазливо и методично. Тя не е яла от 6 месеца и тялото й е изразходвало близо 40% от теглото си преди зимен сън, за да нахрани себе си и малките си. Нейният приоритет е да оценява обкръжението си, търсейки аромати във въздуха, които биха могли да подсказват за опасност или възможност. Обонянието й, 7 пъти по-чувствително от това на хрътка, обработва сложната химическа информация за пролетта. Миризмата на други мечки, местоположението на ранната растителност, наличието на мърша от жертвите на зимата. Огромните й ногти, които са нараствали непрекъснато по време на зимен сън, сега служат като инструменти и оръжия. Дълги близо 10 см и способни да разкъсват трупи или да ровят в замръзнала земя, тези ногти са перфектно пригодени към всеядния начин на живот, който позволява на гризли да процъфтяват в трудната среда на Денали. Тя ги използва, за да се стабилизира, докато се придвижва по стръмния склон, далеч от леговището си. Масивното й тяло все още се адаптира към движение след месеци на бездействие. Малките следват майка си с нестабилната походка на същества, които се учат да ходят в свят, далеч по-обширен от всеки, който някога са виждали. Оцеляването им зависи изцяло от способността на майка им да намира храна, да ги предпазва от хищници и да ги учи на уменията, необходими за оцеляване в една от най-взискателните среди в света. С тегло само 4,5 кг всяко, те са уязвими за скални орли, вълци и дори мъжки мечки гризли, което прави защитния инстинкт на майка им една от най-страшните сили в пролетния пейзаж на Денали. Първите опити на свинята да се храни разкриват отчаяния глад, който тласка всички животни към зимен сън през пролетта. Тя разкъсва кората от тополите, използвайки мощните си челюсти, за да преработи твърдата целулоза, която осигурява основни хранителни вещества. Храносмилателната й система, която е била в латентно състояние през зимата, бавно започва да работи, преработвайки влакнестата растителна материя, която ще я поддържа, докато не се появи по-питателна храна. Докато търси храна, свинята демонстрира интелигентността, която позволява на кафявите мечки да оцеляват толкова успешно. Тя опитва различни растения, използвайки изостреното си чувство за вкус, за да идентифицира тези с най-голяма хранителна стойност. Паметта й,
изострена от дългогодишен опит, я води до места, където е намирала храна в началото на пролетта през предишни години. Всяко успешно място за търсене на храна е част от ментална карта, която ще ръководи движенията и през целия сезон. Малките наблюдават майка си с интензивно внимание, докато развиващите се умове усвояват уроци, които ще оформят поведението им за цял живот. Те се учат кои растения са безопасни за консумация, да разпознават признаци на опасност и да се ориентират в сложната социална динамика на свят, където други мечки, вълци и безброй други същества се конкурират за едни и същи ресурси. Ученето им за оцеляване е започнало, а учителят им е един от най-опитните хищници в Северна Америка. Докато пролетното топене на снега преобразява пейзажа на Денали, създавайки временни езера и влажни зони в тундрата, лосът е един от най-впечатляващите екземпляри за сезона. С височина от близо 2 метра в рамото и тегло до 680 кг, лосът бик представлява най-големия член на семейство еленови и едно от съществата, най-добре адаптирани към живота в субарктическата среда на вътрешна Аляска. Огромните му рога, които е загубил през зимата и сега започват да растат отново, го бележат като зрял елен в разцвета на силите си. Новите рога, покрити с меко кадифе, съдържащо кръвоносни съдове и нерви, растат с изумителна скорост от близо 2,5 см на ден. До края на лятото те ще бъдат с диаметър почти 2 метра и ще тежат до 18 кг, което ги прави едни от най-големите рога в животинското царство. Но за сега те са деликатни и уязвими, което изисква от него да се движи внимателно през гъстите върбови хръсталаци, които ограждат изворните канали. Пролетното пробуждане на лоса се фокусира върху изобилната влажна растителност, която се появява с топенето на снегове и придошлите потоци. Специализираната му храносмилателна система с 4-камерен стомах, способен да преработва до 60 паунда растителност на ден, го прави идеално пригоден да се възползва от бума на растежа на растенията, който характеризира краткия вегетационен период на Денали. Дългите му крака, които изглеждаха комично огромни по време на обилни зимни снеговалежи, сега доказват своята стойност, докато нагазва през басейни с топяща се вода в търсене на водни растения, които му осигуряват важни хранителни вещества. Хранителното поведение на лоса разкрива забележителните адаптации, които му позволяват да процъфтява в среда, където вегетационният период трае само 4 месеца. Неговата хващаща горна устна, с гъвкавост, подобна на хобот, му позволява да хваща и откъсва листа от клоните с изненадваща деликатност. Големите му кътници, предназначени за смилане на твърда растителна материя, са постоянно в работа, докато той обработва огромните количества растителност, необходима за поддържане на масивната му конструкция. Движението им през пейзажа демонстрира уникалната стратегия на лосовете за оцеляване в трудната среда на Денали. За разлика от карибо, които разчитат на скоростта и поведението си на глутница, или мечките, които разчитат на своята интелигентност и адаптивност, лосовете са избрали стратегия, основана на размера, силата и способността да използват хранителни източници, недостъпни за други животни. Дългите им крака им позволяват да газят до раменете във вода, достигайки до водни растения, които осигуряват важни минерали и хранителни вещества. Пролетната диета на лоса се състои предимно от върби, трепетлики и водна растителност, но стратегията му за хранене разкрива сложно разбиране на хранителните му нужди. Той избира млади издънки и листа с високо съдържание на протеини, като избягва по-стар, влакнест материал, който би осигурил по-малко хранителни вещества за енергията, необходима за храносмилането му. Способността му да достига до растителност с височина до 3 метра му позволява да има достъп до хранителни източници, недостъпни за други животни, което намалява конкуренцията и увеличава шансовете му за оцеляване. Докато се храни в особено плодородна влажна зона, лосът демонстрира спокойния и методичен подход, характеризиращ неговия вид. Всяка хапка е обмислена и ефикасна. Мощните му челюсти работят в ритъм със същество, което се е научило да се възползва максимално от всяка възможност за хранене. Големите му уши, постоянно движещи се,
за да огледат околността, улавят звуците на приближаваща опасност, докато отличното му обоняние сканира въздуха за хищници. Пролетното поведение на лосовете също разкрива тяхната уязвимост, въпреки впечатляващите им размери. Техните места за раждане, обикновено разположени в гъсти върбови хръсталаци близо до вода, трябва да осигуряват храна и защита за женските и новородените им малки. Мъжките, като този, често са самотни през пролетта, съсредоточавайки енергията си върху възстановяване на силите след зимните предизвикателства и подготовка за взискателния растеж на рогата, който ще доминира през лятото. Тяхното присъствие в екосистемата на влажните зони изпълнява множество важни функции, освен собственото им оцеляване. Докато се хранят, те помагат за оформянето на структурата на растителността, създавайки отвори, които са от полза за други диви животни. Големите им копита, широко разперени, за да разпределят теглото си, помагат за аериране на почвата около краищата на влажните зони. Техните изпражнения осигуряват тор, който обогатява водните екосистеми, поддържайки сложната мрежа от живот, която зависи от тези временни водни басейни. Пролетното пробуждане на лосовете представлява една от най-успешните адаптации към живота в предизвикателната среда на Денали, демонстрирайки как размерът и специализацията могат да преодолеят ограниченията, наложени от суровия климат и кратките вегетационни периоди. Високо над пробуждащата се тундра, където пролетните терми започват да се издигат от затоплящата се земя, скалният орел се извисява с величието и мощта, които са го превърнали в най-видния въздушен хищник в небето на Денали. С размах на крилете от близо 2,5 метра и тегло до 3 кг, той представлява перфектното съчетание от мощ и грация, а острото му зрение е способно да забележи плячка на разстояния, които биха се противопоставили на най-сложната оптика. Пролетният ареал на орел обхваща близо 80 квадратни километра, разнообразни местообитания, от алпийските райони, близо до върховете на Денали, до речните долини, където плячката е концентрирана през ранния вегетационен период. Гнездото му, построено на скален склон, който предлага защита и величествена гледка към околния пейзаж, е резултат от години внимателно строителство и ремонт. Масивната конструкция, изградена от клони и облицована с меки материали, може да тежи повече от тон и служи като развъдник и подслон за малките му. Пролетната му ловна стратегия се възползва от сезонната уязвимост на плячката, отслабена от зимата или видима поради липсата на снежна покривка. От извисяващата се височина на 300 метра, изключителното му зрение му позволява да открива движението на земни катерици, мармоти и дори малки карибу на големи разстояния. Очите му, пропорционално по-големи от тези на всяка друга хищна птица, могат да различават детайли, невидими за човешките наблюдатели. Пролетният лов на скалния орел демонстрира прецизността и силата, които са го превърнали в легенда сред северните народи. След като идентифицира плячката си, приближаването му е шедьовър на въздушната динамика. Той започва пикирането си от впечатляващи височини, сгъвайки крилете си близо до тялото си, за да достигне скорости, които могат да надхвърлят 240 км в час. Ногтите му, снабдени с ногти, които могат да упражняват натиск от над 180 кг на квадрат сантиметър, са способни да смачкат гръбнаците на животни, много по-големи от типичната плячка. Нейният малко по-малък, но също толкова умел партньор патрулира в различна част от територията им, поддържайки контакт чрез звуци, които се носят през километри планински терен. Партньорството им, което може да продължи десетилетия, представлява една от най-успешните стратегии за размножаване в трудната среда на Денали. Заедно те трябва да се грижат за малките си, които ще зависят от тях в продължение на месеци, изисквайки постоянен запас от плячка през кратките, но взискателни пролетни и летни сезони. Гнездото на орела съдържа 2 яйца, снесени през няколко дни, създавайки естествена йерархия сред малките при раждането. Тази разлика в размера, която може да изглежда жестока за човешките наблюдатели, всъщност увеличава шансовете за оцеляване на поне едно пиле през годините на недостиг на плячка.
Най-голямото пиле ще доминира във възможностите за хранене, като гарантира, че най-силният индивид оцелява, дори ако условията на околната среда не са достатъчни за цялото люпилно. Техният ловен успех през пролета е забележителен, като опитни орли улавят плячка в над 70% от опитите си. Тази ефективност е от решаващо значение, тъй като енергийните нужди за хранене на растящите пиленца и поддържане на собственото им физическо състояние изискват постоянно снабдяване с висококачествена плячка. Предпочитаната им плячка включва земни катерици, мармоти и яребици, въпреки че са способни да улавят плячка, голяма колкото овце дал или малки карибу, когато се появи възможност. Ролята на скалния орел в екосистемата на Денали надхвърля позицията му на върховен хищник. Неговото присъствие помага за регулиране на популациите на плячка, предотвратявайки прекомерната паша, която би могла да увреди крехката тундрова растителност. Острото му зрение и високото му положение го правят система за ранно предупреждение за други животни, тъй като поведенческите му модели често показват наличието на наземни хищници или промени в околната среда, които засягат цялата екосистема. С наближаването на пролетта към лятото, територията на скалния орел става все по-активна поради изискванията за отглеждане на малките му. Ловните им модели се засилват, териториалните им прояви стават по-агресивни, а връзката им с партньора се втвърдява в едно от най-ефективните хищнически партньорства в природата. Високо над обширния пейзаж на Денали, те представляват перфектната адаптация към живота в една от най-взискателните среди в света. Лятото в Денали идва като чудо, превръщайки суровия зимен пейзаж и колебливото пробуждане на пролетта в рай на изобилието, който изглежда почти невъзможен след месеците на борба преди това. Слънцето, което едва докосваше хоризонта през суровата зима, сега обикаля небето близо 20 часа на ден, обливайки тундрата в безкрайна златна светлина, която отприщва експлозия от живот, безпрецедентна в умерените региони. Трансформацията е просто магическа. Долини, които само преди няколко месеца бяха замръзнали пустоши, сега гъмжат от диви цветя, толкова ярки, че изглеждат нарисувани с четка на художник. Мъхът карибу, лишеите от северни елени и арктическият памук създават килим от текстури и нюанси, който се простира до хоризонта. Реките, които някога са били замръзнали, сега текат свободно, носейки топящ се сняг от далечни върхове и създавайки влажни райски зони, които са дом на милиони прелетни птици. Това е сезонът на изобилието, когато всяко същество на Денали трябва да се възползва максимално от възможностите, предлагани от краткото, но щедро изобилие на природата. Неизчерпаемата дневна светлина позволява фотосинтезата да продължава денонощно, генерирайки темпове на растеж на растенията, които компенсират краткия вегетационен период с невероятна интензивност. Животните, оцелели през трудностите на зимата, сега са изправени пред предизвикателството да изградят резерви за следващия цикъл, като същевременно се възползват от репродуктивните възможности, които се появяват само веднъж годишно. Пейзажът се превръща в сцена за някои от най-зрелищните драми на природата. Териториалните битки достигат своя връх, докато животните се състезават за най-добрите места за хранене и размножаване. Демонстрациите на ухажване превръщат тундрата в арена за естествен подбор, където най-силните, най-интелигентните и най-адаптивните индивиди предават гените си на следващото поколение. Миграционните пътища, установени преди хиляди години, привличат посетители от Централна Америка и Азия, създавайки разнообразие от живот, което прави Денали едно от най-великите зрелища на дивата природа в света. В този сезон на изобилие, хранителната мрежа достига максималната си сложност. Всяка екологична ниша е запълнена, всеки наличен ресурс е използван и сложните взаимоотношения между хищник и плячка, растения и животни достигат своя връх. Това е лятото на Денали, кратко, но интензивно празненство на живота, което трябва да поддържа екосистемата през още един цикъл от сезони. В необятната лятна тундра на Денали се разгръща едно от най-великите зрелища на дивата природа в света. Хиляди карибу се събират в огромни стада, които се простират до хоризонта. Западноарктическото стадо, наброяващо над 200 000 индивида,
представлява една от най-големите концентрации на едри бозайници, останали на Земята. Мъжките карибу, които сега са в разцвета си на 8-годишна възраст, притежават рога с ширина над 1,5 метра, с сложно разклонение, което ги отличава като доминиращи членове на стадото. Лятната му козина червеникаво кафява с бели петна по врата и корема. Осигурява перфектен камуфлаж срещу тундровата растителност, като същевременно го предпазва от нашествия, от насекоми. Едно от най-големите предизвикателства на лятото. Дебелата му кожа, белязана от години битки с други мъжки и срещи с хищници, разказва историята на оцелял, който се е научил да процъфтява в една от най-взискателните среди в света. Лятната миграция на карибу следва маршрути, установени в продължение на хилядолетия, пътеки, прокопани в пейзажа от безброй поколения копита. Тези древни магистрали пресичат реки, преминават през планински проходи и свързват местата за раждане с летните зони за хранене. По сложен модел, който максимизира способността на стадото да използва сезонните ресурси. Участието на мъжкия в тази миграция демонстрира сложните навигационни умения, които позволяват на карибу да пътува хиляди мили с изключителна точност. Движението им през пейзажа разкрива забележителните адаптации на карибу към живота в Арктика. Големите им, вдлъбнати копита изпълняват множество функции. Осигуряват плаваемост в меката тундра, сцепление върху скалисти повърхности и служат като гребла за прекосяване на многобройните реки и потоци, пресичащи миграционните им пътища. Специализираният им нос затопля входящия въздух и извлича влага от издишания въздух. Ключови адаптации за животно, което трябва да остане активно в екстремни условия. Лятната стратегия за хранене на бика се възползва от краткия, но интензивен вегетационен период, характерен за арктическите региони. Той избира най-хранителните части на растенията, като се фокусира върху новите издънки, които осигуряват най-високо съдържание на протеини и енергия. Четирикамерният му стомах му позволява да преработва бързо големи количества растителност, извличайки растителни хранителни вещества, които биха били несмилаеми за много други животни. Тяхното участие в сложната социална динамика на стадото разкрива сложните поведенчески адаптации, които позволяват мащабни миграции. Карибу комуникират чрез разнообразни вокализации, пози и химични сигнали, които координират движението и поддържат груповата сплотеност. Позицията на мъжкия в йерархията на стадото, спечелена чрез години на успешно размножаване и оцеляване, му дава достъп до основни зони за хранене и защита в центъра на групата по време на опасни пресичания на реки. Летният период на отелване, известен като разцвет, превръща обикновено мирните карибу в агресивни конкуренти, готови да се борят за правото да се чифтосват с женските от стадото. Рогата на мъжките, които достигат максималния си размер през лятото, се превръщат в оръжия в ритуализирани битки, които могат да продължат с часове. Тези битки, макар и на пръв поглед да изглеждат жестоки, следват строги правила на поведение, които минимизират сериозните наранявания и установяват ясни иерархии на доминиране. Способността им да се справят с летните предизвикателства, от дебнене на насекоми до пресичане на реки и избягване на хищници, демонстрира еволюционните адаптации, които са позволили на карибу да процъфтяват в арктически условия в продължение на хиляди години. Успехът на мъжкия в тази взискателна среда гарантира, че генетичното му наследство ще продължи да живее в следващото поколение карибу, увековечавайки древния цикъл на миграция и оцеляване, който определя живота в лятната тундра на Денали. С напредването на лятото, движенията на стадото карибу създават едно от най-спиращите дъха зрелища на дивата природа на Земята. Жива река от животни, течаща през пейзажа по модели, по-стари от човешката цивилизация. В алпийските зони над горската линия, където лятната тундра се среща с вечните снегове на най-високите върхове на Денали, бялата яревица демонстрира една от най-забележителните адаптации на природата към сезонните промени. Мъжкият, блестящ в лятното си оперение, от богати кафяви и златисти пера, които осигуряват перфектен камуфлаж срещу тундровата растителност,
представлява върховният израз на сезонната адаптация в птичия свят. Трансформацията му от чисто бялото оперение на зимата до сложните кафяви шарки на лятото представлява повече от обикновен камуфлаж. Тя демонстрира способността на яребицата буквално да променя външния си вид, за да се адаптира към променящите се сезони. Процесът на линеене, който се развива постепенно в продължение на няколко седмици, гарантира, че тя никога не е напълно уязвима за хищници, като същевременно поддържа оптимален камуфлаж за всяка фаза от сезонния цикъл. Летният ареал на скалната яребица, разположен в алпийски зони, където малко други птици могат да оцелеят, предлага както възможности, така и предизвикателства, които са оформили всеки аспект от нейната биология. Суровите условия на тези височини, където температурите могат да се колебаят драстично за часове, а метеорологичните условия се променят без предупреждение, изискват адаптации, които далеч надхвърлят обикновената студоустойчивост. Хранителната му стратегия по време на краткия алпийски вегетационен период демонстрира ефективността, необходима за оцеляване в среда, където всяка калория е от значение. Той се фокусира върху най-хранителните части на алпийските растения, особено върху младите филизи, които осигуряват най-високо съдържание на протеини и енергия. Специализираната му храносмилателна система с оголемен жлъчен канал и мощен воденичка му позволява да преработва твърди растителни материали, които биха били несмилаеми за други птици. Териториалното поведение на мъжкия през летния размножителен сезон го превръща от потайно, камуфлирано птица в едно от най-забележителните същества в алпийската среда. Неговите териториални звуци, които могат да бъдат чути от километри планински терен, служат за установяване на граници и привличане на партньорки, като същевременно демонстрират генетичната му пригодност, както на потенциални партньорки, така и на конкуренти. Техните ухажващи демонстрации представляват едни от най-сложните поведенчески адаптации в света на птиците. Полетите на мъжкия, по време на които той се извисява на големи височини, преди да се спусне на земята с разперени криле и опашка, създават зрелищни въздушни представления, които могат да се видят от големи разстояния. Тези демонстрации, съчетани с отличителните им звуци и наземни движения, демонстрират инвестирането на енергия, необходима за успешно размножаване в сурови условия. Гнездото на яребицата, внимателно скрито сред алпийската растителност и постлано с меки материали, събрани от целия и ареал, представлява шедьовър на камуфлажа и изолацията. Мътилните задачи на женската, които изискват тя да остане неподвижна с часове в суровия алпийски климат, зависят от толкова перфектен камуфлаж, че наблюдателите могат да минат на няколко метра, без да забележат присъствието й. Тяхната бдителност разкрива постоянния хищнически натиск, който характеризира живота на бялата яребица в алпийските райони. Скалните орли, гирфалконите и арктическите лисици смятат бялата яребица за любимата си плячка, изискваща постоянна бдителност и светкавично бързи рефлекси, за да избегнат залавянето. Способността им да останат напълно неподвижни пред лицето на опасността, съчетана с перфектния им камуфлаж, представлява една от най-ефективните стратегии за борба с хищниците в птичия свят. Лятната диета на скалната яребица се простира отвъд растителността и включва насекоми, особено през краткия период, когато алпийските насекоми се появяват в голям брой. Този източник на протеини е от решаващо значение за производството на яйца и развитието на малките, което демонстрира важността на синхронизацията в арктическите репродуктивни цикли. Способността им да превключват между различни хранителни източници, когато станат достъпни, демонстрира гъвкавостта на храненето, необходима за оцеляване в непредсказуеми среди. Адаптацията им към живота в алпийските местообитания на Денали представлява една от най-успешните колонизации на екстремни среди в птичия свят, демонстрирайки как специализацията и поведенческата гъвкавост могат да преодолеят привидно невъзможни екологични предизвикателства. В гъстите смърчови гори, които покриват долното течение на Денали, където летният подлез създава сложен лабиринт от сенки и скривалища, канадският рис се движи с тихата грация, която го е превърнала в един от най-неуловимите хищници в Северна Америка. Мъжкият рис, тежащ близо 13,6 кг,
и висок 60 см в рамото, представлява перфектната адаптация към живота в Северната гора. Всяка характеристика е оформена от милиони години еволюция като специализиран хищник. Отличителният му външен вид с изпъкнали кичури на ушите, масивни лапи, подобни на снегоходки, и къса опашка с черен връх го отличава с уникалната му адаптация към северната горска среда. Гъстата му сиво-кафява козина осигурява перфектен камуфлаж сред пъстрите сенки на горския под, докато дългите му крака му позволяват да се движи безшумно през гъста растителност, която би издала присъствието на други хищници. Лятната ловна стратегия на риса се фокусира почти изключително върху снегоходки, плячка, която съставлява повече от 80% от диетата му през годините на изобилие. Специализацията му върху този единствен вид плячка е оформила всеки аспект от анатомията и поведението му, от масивните му лапи, които му позволяват да се движи безшумно през горските отпадъци, до изключителния му слух, способен да открива фините движения на зайците на значителни разстояния. Техниката му на лов представлява върха на скритото хищничество. Придвижвайки се през територията си с търпението на същество, което разбира стойността на пестенето на енергия, то се възползва от всяко налично скривалище, за да се приближи до нищо неподозираща плячка. Големите му крака, широки почти 10 см, разпределят теглото му толкова ефективно, че може да се движи по горската почва, без да издава звук. През лятото територията на риса обхваща почти 24 квадратни километра гъста гора, район, който той патрулира с методична педантичност. Неговото задълбочено познаване на всяка следа, всеки паднал дънер, всеки гъст хръсталак му позволява да предвиди къде е най-вероятно зайците да се хранят, да си починат или да потърсят подслон. Тази териториална познания, съчетана с изключителната му скритост, му дава значителни предимства пред плячката, която трябва постоянно да се движи през непознат терен. Изключителното им зрение, адаптирано към слабата светлина в гъстата гора, им позволява да ловуват ефективно при зазоряване и здрач, когато снегоходките са най-активни. Очите им, пропорционално по-големи от тези на другите котки, улавят светлината с забележителна ефективност, което им дава зрение, подобно на това на нощните специалисти, като същевременно остават ефективни през деня. Мощните задни крайници на риса, непропорционално мускулести, в сравнение с предните му крака, му осигуряват експлозивната сила, необходима за характерния му ловен скок. При атака ускорението му е толкова бързо, че плячката на практика няма време за реакция. Атаката му, извършвана от разстояние на 4,5 метра, представлява една от най-ефективните хищнически техники в света на бозайниците. Лятното им репродуктивно поведение разкрива друг аспект от адаптацията на рисовете към живота в Северната гора. Мъжките установяват територии, които се припокриват с тези на няколко женски, използвайки обоняние и вокализации, за да комуникират с потенциални партньори на разстояния, които биха направили визуалния контакт невъзможен в гъстата гора. Техните отличителни звуци, вариращи от тихо мялкане до високи писъци, изпълняват множество функции за установяване и поддържане на тези териториални взаимоотношения. Ролята на риса в горската екосистема на Денали далеч надхвърля статута му на специализиран хищник. Хищничеството му върху снегоходки помага за регулиране на популациите, които иначе биха могли да увредят горската растителност чрез прекомерна паша. Присъствието му влияе върху поведенческите модели на други горски хищници, създавайки сложни мрежи от взаимодействия, които оформят цялата общност на горските хищници. Техният летен ловен успех и поддържането на територията им ще определят оцеляването им през предстоящите трудни зимни месеци, когато дълбокият сняг и оскъдната плячка ще изпитат всяка адаптация, която е направила риса един от най-успешните специализирани хищници на севера. Есента в Денали е едва доловима, но под тази вдъхновяваща красота се крие неотложност, която подтиква всяко същество да се подготви за предстоящите изпитания. Това е сезонът на равносметката, когато лятната изобилна част трябва да бъде превърната в резерви, които ще поддържат живота през поредната сурова зима.
Първите признаци на промяна шепнат над тундрата в началото на август, когато безкрайната лятна светлина започва осезаемо да се скъсява. Слънцето, което е кръжало по небето в продължение на месеци, без да залязва, сега се спуска все по-дълбоко под хоризонта всеки ден, като променящият се ъгъл предизвиква каскадни реакции в цялата екосистема. Растенията започват своето нетърпение да завършат репродуктивните си цикли, преди сланата да сложи край на вегетационния период. Животните навлизат в трескава фаза на подготовка, която ще определи шансовете им за оцеляване през следващите месеци. Трансформацията е толкова бърза, колкото и драматична. Ярките зелени тонове на лятото избледняват в богатите, златни и наситено червени цветове, които правят есента на Аляска известна по целия свят. Боровинките стават пурпурно-червени, а плодовете им озряват на обширни площи, привличайки мечки и птици от целия регион. Джуджешки брези и върбови храсти добавят своя собствена палитра от жълти и оранжеви нюанси, докато килимът от лишеи и мъхове, който се намира под тях, придава текстура и дълбочина на великолепното зрелище. Това е сезонът, когато миграционните пътища се оживяват, тъй като птиците се отправят към южните си зимни места, където старите им маршрути са затруднени от метеорологичните системи, които могат да се променят от доброкачествени до смъртоносни за броени часове. За останалите животни есента представлява последната възможност да натрупат масни запаси, да установят зимни територии и да завършат поведенческите адаптации, които ще им позволят да преживеят мрачните месеци, които предстоят. Скъсяването на дните предизвиква хормонални промени, които засягат всеки аспект от поведението на животните. Размножителните сезони достигат своя връх, тъй като животните се надпреварват да осигурят генетичното си наследство преди настъпването на зимата. Териториалните граници се изместват, тъй като съществата се позиционират за оптимален достъп до зимни ресурси. Самият въздух сякаш е зареден с неотложността на подготовката, тъй като всеки вид се надпреварва с настъпването на сезона. Докато златната есенна светлина се процежда през трепетликите, хвърляйки танцуващи сенки по горския пот, глутницата вълци Денали демонстрира сложната социална динамика, която ги е превърнала в едни от най-успешните хищници в северната пустош. Алфа двойката, водачи на глутницата East Fork, в продължение на 3 поредни години, сега е изправена пред предизвикателството да поддържа сплотеността на глутницата, докато се подготвя за предстоящата сурова зима. Алфа женската, бременна с второто си котило, трябва да балансира изискванията на променящото се тяло с нуждата на глутницата от силно лидерство през този критичен сезон. Съставът на глутницата се е променил през лятото, като 2 едногодишни вълци наближават зряла възраст и започват да оспорват установената йерархия. Бета мъжкарят, ветеран, белязан от безброй ловове, поддържа позицията си чрез комбинация от опит и внимателно премерени демонстрации на доминация. Омега вълкът, от съществено значение за стабилността на глутницата, въпреки ниския си статус, действа като средство за облегчаване на напрежението и система за ранно предупреждение за сложните социални взаимодействия в групата. Есенният им ареал обхваща близо 640 квадратни километра разнообразни местообитания, от гъсти гори до открита тундра. Всяка област предлага различни възможности за лов, тъй като плячката започва собствените си сезонни подготовки. Ловната стратегия на стадото се е адаптирала, за да се възползва от промените в поведението на плячката си, като се фокусира върху карибо и лосове, които натрупват масни запаси и стават по-малко бдителни, докато се фокусират върху храненето. Състоянието на алфа женската усложнява всяко решение, което глутницата взема. Бременността й, макар и все още невидима, влияе върху издръжливостта и ловните й способности, принуждавайки глутницата да адаптира тактиките си, за да гарантира нейната безопасност, като същевременно поддържа ефективността на лова. Защитното поведение на алфа мъжкаря се засилва, а маркирането на територията му става по-често и агресивно, докато установява граници, които ще защитят избраното за предстоящите зимни раждания леговище. Комуникацията в глутницата през есента достига своя връх, като вокализациите,
езикът на тялото и обонянието са от решаващо значение за поддържане на груповата сплотеност. Техният вой, който може да продължи повече от час, изпълнява множество функции. Координиране на движенията на глутницата, установяване на териториални граници и укрепване на социалните връзки, решаващи за оцеляването през зимата. Призрачният хор, който резонира из долините на Денали, представлява една от най-сложните комуникационни системи в животинското царство. Техният ловен успех през есента е забележителен, тъй като глутницата убива плячка на всеки 3 или 4 дни. Тази честота, много по-висока от зимния им успех, отразява както изобилието от плячка, така и нуждата на глутницата да натрупа енергийни резерви. Бременността на алфа-женската изисква допълнително хранене, докато растящите малки се нуждаят от постоянно хранене, за да завършат развитието си, преди зимните предизвикателства да поставят оцеляването им на изпитание. Териториалните граници на глутницата стават все по-важни с напредването на есента. Други вълчи глутници, изправени пред същия сезонен натиск, тестват тези граници по-често. Реакцията на алфа-двойката на тези нахлувания разкрива деликатния баланс между агресията и запазването на енергията, който управлява поведението на вълците. Всеки териториален спор трябва да бъде оценен въз основа на потенциалните му разходи и ползи, тъй като ненужните боеве биха могли да отслабят глутницата преди началото на зимните изпитания. Развитието на младите животни през есента е от решаващо значение за оцеляването на глутницата. Техните ловни умения, придобити чрез месеци на наблюдение и практика, трябва да достигнат нива на усъвършенстване, които им позволяват да допринасят ефективно за зимния лов. Социалната им интеграция, управлявана чрез сложни поведенчески взаимодействия с по-възрастните членове на глутницата, определя бъдещите им роли в йерархията на глутницата и шансовете им да оцелеят до репродуктивна възраст. С напредването на есента подготовката на глутницата се засилва. Създават се скривалища за съхранение на излишното месо от успешен лов. Проучват се леговищата и се прави подготовка за зимната бременност на алфа-женската. Движенията на глутницата стават по-фокусирани върху райони, които ще им осигурят възможности за зимен лов, тъй като се подготвят за сезона, в който оцеляването им ще зависи от силата на социалните им връзки и ефективността на кооперативните им ловни стратегии. С наближаването на есента и зимата, работата на пиките се засилва. Всеки ден ги доближава до точката, в която снегът ще унищожи възможностите им за реколта, което прави всеки останал час от благоприятно време, решаващ за оцеляването им през предстоящата дълга планинска зима. През смесения горски и тундров пейзаж, който характеризира средните възвишения на Денали, червената лисица се движи с уверената походка на хищник, усвоил изкуството на адаптивността. Лисицата, чиято козина сега е в най-дълбокия си есенен цвят, ярко-червен, с черни крака и опашка с бял връх, представлява един от най-успешните средно големи хищници в северната пустош. Есенните й дейности демонстрират интелигентността и гъвкавостта, които са й позволили да процъфтява в среди, вариращи от арктическа тундра до умерени гори. Есенният му ареал обхваща близо 5-10 квадратни километра разнообразни местообитания, от гъсти смърчови гори, където ловуват дребни бозайници, до открити пасища, където се храни с горски плодове и насекоми. Това разнообразие от местообитания осигурява ресурсната база, която поддържа всеядния му начин на живот, позволявайки му да се възползва от сезонното изобилие и да поддържа алтернативни източници на храна, когато основната му плячка е оскъдна. Есенната ловна стратегия на лисицата разкрива опортюнистичната интелигентност, която характеризира вида й. Изключителният й слух, способен да открива движението на малки бозайници под снега или гъстата растителност, я насочва към плячка, която други хищници биха могли напълно да пропуснат. Техниката й на лов, с характерния й скок, който й позволява да премества телесното си тегло през няколко метра сняг, за да улови скрита плячка, представлява един от най-ефективните методи за лов на дребни бозайници в света на хищниците. Есенната им диета демонстрира забележителна хранителна гъвкавост, включително дребни бозайници, птици, насекоми, горски плодове и дори мърша, когато е налична.
Този всеяден подход осигурява решаващи предимства през непредсказуемия есенен сезон, когато метеорологичните условия могат внезапно да елиминират определени хранителни източници и да създадат неочаквани възможности за други. Способността им да променят ловните стратегии в зависимост от наличната плячка демонстрира поведенческата гъвкавост, която е позволила на лисиците да процъфтяват в разнообразна среда. Подготовката на лисицата за зимата включва установяване на множество леговища в цялата ѝ територия. Тези леговища, изкопани в добре дренирани райони с множество входове, осигуряват аварийно убежище при лошо време и потенциални места за размножаване на потомството през следващата пролет. Техните инженерни умения, демонстрирани в сложните тунелни системи, които могат да се простират на повече от 12 метра под земята, създават климатично контролирана среда, която поддържа стабилни температури дори по време на екстремни метеорологични явления. Търсенето на скривалища през есента разкрива друг аспект от интелигентността и способността за планиране на лисицата. Тя заравя излишната храна на десетки места в цялата си територия, създавайки мрежа от аварийни запаси, която й позволява да оцелее в периоди, когато ловът е невъзможен. Пространствената й памет, която й позволява да премести тези скривалища месеци по-късно, дори под дълбок сняг, демонстрира когнитивни способности, които съперничат на тези на много по-големи бозайници. Социалното поведение на лисицата през есента е предимно самотно, въпреки че тя се придържа към други лисици в района, чрез маркиране с аромат и случайни вокални издания. Границите на територията й, маркирани с ароматни стълбчета, които съобщават за нейното присъствие и размножителен статус, помагат за предотвратяване на конфликти с съседните лисици, като същевременно рекламират нейната наличност на потенциални партньори с наближаването на зимния размножителен сезон. Взаимодействията му с други хищници разкриват сложната динамика, управляваща месоядната общност на Денали. Размерът и пъргавината му позволяват да избягва пряка конкуренция с по-големи хищници, като вълци и мечки, докато интелигентността му помага да се възползва от възможностите, които създават ловните му дейности. Способността му да локализира и експлоатира труповете на по-големи хищници му осигурява жизненоважно хранене през периоди, когато собствените му ловни дейности са по-малко успешни. Развитието на есенната козина на лисицата представлява една от най-драматичните сезонни трансформации в света на бозайниците. Сравнително фината и лятна козина, предназначена да разсейва топлината, постепенно се трансформира в гъста и луксозна зимна козина, която осигурява изолация срещу температури, които могат да паднат до минус 10 градуса по Целзий. Тази трансформация, контролирана от промените в продължителността на деня и температурата, я подготвя за екстремните условия, които определят зимното оцеляване в субарктическата среда. Есенните им дейности се засилват с напредването на сезона, а движенията им стават по-фокусирани върху поддържането на територия и придобиването на ресурси, докато се подготвят за предизвикателствата, които зимата ще донесе на тяхната разнообразна и взискателна среда. Човешкото присъствие в национален парк Денали е повлияло значително на естественото поведение и моделите на дивата природа. С увеличаването на туризма, все повече животни се виждат в близост до пътища и пътеки, често посещавани от хора. Това е довело до увеличаване на взаимодействията между хора и животни, някои от които могат да бъдат опасни. В един случай майка и дъщеря се натъкнали на мечка гризли само на 4,5 метра от къмпинга си. Въпреки че мечката в крайна сметка си тръгнала, тази близка среща показва как човешката дейност може да доведе до непредсказуемо поведение на животните. Животни като мечки и вълци сега са привлечени от райони с висока туристическа активност, често поради праха и миризмите, оставяни от превозните средства. Макар че това позволява на посетителите по-лесно да наблюдават дивата природа, то също така увеличава риска от конфликти и нарушава поведението на тези животни в естествената им среда. Денали е дом на множество видове, включително мечки, вълци, лусове, карибу и овце-дал. Тези животни често се виждат в близост до райони с интензивен човешки трафик.
Въпреки че много туристи идват с надеждата да ги видят отблизо, тези срещи трябва да се третират внимателно. Например, лосовете, макар и да не са хищници, са причинили сериозни наранявания, като са се приближили твърде много. Посетителите на парка са предупредени да не си правят селфита или да не се приближават до животните, но това поведение продължава. С течение на времето човешката дейност е променила начина, по който животните живеят и се движат в парка. Вълците, по-специално, са все по-трудни за откриване поради лова и нарастващия страх от хората. Въпреки че в момента на Денали не се намират застрашени видове в границите му, заплахата от човешка експанзия е непосредствена. Ако не се предприемат стъпки за защита на тези екосистеми и не се поддържат респектиращи разстояния, паркът може да престане да бъде процъфтяващото убежище за диви животни, което е днес. Пленени ли сте от невероятната дива природа на Национален парк Денали? Покажете подкрепата си, като кликнете върху бутона «Харесва ми» и коментирате по-долу с любимото си животно. Споделянето на това видео помага за разпространение на осведомеността и допринася за опазването на тези невероятни екосистеми. И не забравяйте да позвъните на камбанката, за да не пропуснете още едно диво пътешествие до най-спиращите дъха места сред природата.